Same. Bravo, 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 bravo. Знам как ти било преди това. Samet! Трима човек. Роднини? Близки приятели. Майто, ако искаш, дай. Давай, това го видим. Да видя дали ще ме играе. Ей!
Да, бе, знаеш кога ще ги фанам така. Знаеш кога ще ги фанам така. Това е зима, бе? Так ли му, мамо? Пак е, мамо. Аз съм преди по-късно. Влади, гледай, Дани! Браво, браво! Браво, браво! Играй, играй, играй! Сам! Айде играй, Злат! Имаме харесване. На Сашето на спасяването. Връщай! По-бързо си подайте на центъра. Браво, Саше! Играй, играй, Браво, Влади! Играй, играй, играй! Влади, върни! Стой на центъра сега! На центъра! Ти!
бързо. Вади за тебе. Да не бие така, е! Сяди. А? Четири. Ще пиши коментари, пиши едно за нас. Едно на нула с фраки. Браво, Саше! Влади и Дани отзад! Ице на центъра, Ице! На центъра! Много скача тази топка, бе, дай. Може би я напомпах малко повече. Ицето е сам! Ах! Тук е сам! Пепи отзад! Е, пак ти го е! Дарко. Играй, играй! Пишеш Бешков топалка. Играй, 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 гледай човека.
към вика. И на центъра! Ице! Гледай тука! Да не бие! Браво, Саш! Ема! Ите, жив бе! И така може. Айде, играй! Добре, добре! Тука сега се двамата сами! Влади, не стой там сам! Влади! Ай, брат, с другите двам отзад сами! А така. Браво, браво, добре. Наша, наша, бе! Сега тук от си. Играйте, бе! Беше от него. А, от тъч, моля се пия. Не, може да се пия, но не се си пия. Браво, Пепи! Имаш време, имаш време. Стой там, стой! Тиво, тиво! Дай му! Ах, браво, браво! Браво! Спокойно, успокойте се! Браво, Влади! Браво, Влади! Ай, това е, това трябва го пробвам, вратаря. Дигай главата! На центъра! Към минути пише? Откри се, Пепи! Браво, браво! Браво, Ице! Ури! Епи, смазал се, бе, човек, бе! Подайте тази топка, бе, бе! Играй, играй! Там някой не го пази! Това е за 2 на 1, Люш? 2 на 1. Реагираш, брат! Еми вляво! Еми вляво, ма! Отзад!
Гледайте хората, ей! Ейте за тебе! Тичай, тичай назад! Ей, по-спокойно, ей, играй! Добре, че те не блестят много. Те много изпусна. Много. Ама открите му се, Саше, силна бе, брат. Добре, ще му влизате двама са. Играй, гледай човека сега. Ице! Тук! Отзад, отзад, отзад! Гледай пак човека! На два. Нищо, нищо. Два на два. Смяна! Айде! Какво вид? Браво, браво. Смея вратаря. Няма да го сбъркам. Играй, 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 тичай назад! Сега какво прави се пауза на Никси? Снимай на бето. От кухнята тук ще издавам. Ая, много бързо, ти тичаш тук още, това ситуация ти тичаш напред. Ти седиш в центъра и си питаш кой е да не му това гитар. Той си седи и стой. Игра не знае, ама не си помага, честно така. Аз игра за първи матч, че виждам. Бови ме центъра. Трима човека седите тука, а ние ги бим двама отзад, те играят само от ляво. Едно и също. Трябва да се върнеш. Трябва да се върнеш да покриеш. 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 Добре, не е нужно се да се тук пред вас човек играе, ти ги играйте, той играе само пред.
играеш за центъра и се връщаш. Той играеш в центъра и ние играем в центъра. Това се беше. Дай ме! Ой, не, ти не ми казах, ти си играеш човека, аз си играеш в центъра. Играй, играй, играй! Браво, Саш! Да не убиеме да камера мен. Тур оператор. Модно го снижа. На какво му стена? Ритнаха се. Явно да оцели, не знам какво твърде. Ето, не мога да стане. 3 минути. Дай ми вода. Да, това беше пауза назад.
Еде! Идва! Идва! Играй, играй, играй! Спокойно! Браво, майто! Свиривай! Пепи, спокойно, свиривай! Браво! По-споко! Защо ти прибързваш? Ей, играй, играй, играй! Играй, гледай, човек! Браво, браво! Играй сега, играй! Играй ги, човек, отзад! Ти нищо не казваш. Нищо не казваш, трябва си. Има хубаво три... Хубаво и тези дни нещо... Браво, зати! Нищо, нищо. Играй, гледай си, човек! Мето, ако искате малко, няма казвай. Ари,
Ей, по-спокойно! По-спокойно! Види ти пей! Абе, какво му е на Дани? На Дани какво му? Дари си, просто. Че той Иво пита? Играй! Играме и ние с човек по-малко. Опа!
Отзад, Влад. Петлю, на центр ги чакай. Фауза. Саше, не я пукай тази топка. Лошо, лошо, дяй, бе. Какво резултат? 6 на 2. В момента няма, бега стигнали до 6-7 човек. То Ники Парушев. Пишеше отдолу, харесва ни това. Това. Колко стаите?
Още имаш там. Тук два пъти стригва стълна. Две от тук.